Здравейте! Намираме се в приемната на Общинския съветник от местна коалиция Свобода в Общинския съвет на Тутракан, Кристиян Калчев, който иска да разкаже за определени действия, които са предприети през последните дни спрямо него от държавни институции и по-конкретно по разпореждане на Европрокуратурата са били извършвани претърсвания и изземвания в места, където той пребива в Тутракан, където живее. Моля да разкажете по-подробно за това, което се случи преди около 10 дни. Здравейте! Ще бъда малко по-обстоятелствен, за да изясня цялата ситуация около събитията последните 2 седмици. На 10 декември тази година, сутринта, около 6 часа, в дома на баба ми влизат около 20 униформени служители. Половината от Главна дирекция полиция, национална полиция, другата половина са местни полицаи от районното управление в Тутракан. Хората, които влизат от Главна дирекция в дома, предупреждават баба ми и леля ми, която също в момента се намира в къщата, да не ми се обаждат и започват процедура по претърсване и изземване. Каквото изземване всъщност не е направено. Всъщност общо 7 са обектите, имотите, в които те влизат. 3 са в община Тутракан, 4 са в София, като 4-те в София са офисите на Национален клуб ЮНЕСКО. От тези 7 обекта за 2 има само съдебно разрешение, останалите 5 са в случай на неотложност. В Тутракан има разрешение за един. За къщата на баба ми, в която аз не живея повече от 13 години. Баба ми е на 82 години, от чисто човешка гледна точка го казвам. В 6 часа сутринта нахлуват, бих казал, 20 служители на Министерството на вътрешните работи, започват процедурата, предупреждават ги да не ми се обаждат, да не се свързват с мен, докато всичко това тече. Въпреки това аз намерих начин и разбрах за това, което се случва. Естествено, веднага отидох на адреса, за да разбера какво се случва и дали ме търсят всъщност мен или какво е нужно. Казаха ми, че търсят документи. Попитах какви документи, за да мога да им съдействам и да им помогна. Не получих отговор. Всъщност отговора, който получих, вие знаете какви. Показаха ли разрешение? Пожелах да ми покажат разрешение. Показаха ми определение на съдия за разрешение за въпросния имот. И тъй като нищо не беше намерено в имота, нищо не беше иззето от него, пожелаха да отидат и да направят същата процедура на друг адрес, за който нямаха съдебно разрешение, за който ми казаха, че в случай на неотложност в къщата на другата ми покойна баба. Тоест за един обект са представили разрешение, за другите в случай на неотложност, така ли? Другите са в случай на неотложност. Съответно, колко протоколи подписахте? Аз самия съм подписал 2 протокола от Тутракан, тъй като другите 4 имота са в София. Там те са подписани от главния секретар на НЕК ЮНЕСКО. Третия имот в Тутракан е в село Старо село, където имам настоящ адрес. Той е подписан от собственика на имота. Така или иначе, но като цяло от 7-те имота за 2 имаше разрешение. Всъщност това процесуално действие е следствие на досъдебно производство, образувано по-рано. В случая тези процесуално следствени действия аз не знам за образувано досъдебно производство. Случая касае сигнал от края на 2023 година на физическо лице, което не беше допуснато да участва в въпросния проект. Той подава сигнал до множество институции и Европрокуратурата, тъй като проектът е европейски, дава разпореждане да се извърши проверка. Такава проверка беше извършена в началото на 2024 година. Аз съм дал показания и всички необходими документи, които те са били поискани от мен, от Главна дирекция полиция, са предоставени. И от началото на годината до 10 декември абсолютно никаква информация не знам за движението. За мен такъв дълъг период предполага, че би следвало да бъде... Сигналите във връзка с какви нарушения евентуално са подадени? Нищо конкретно няма посочено в сигнала. Има клеветнически твърдения от типа на
Чух от приятели, че той бил казал, че ще вземе пари, след което тези хора са привикани, тъй като те са споменати, дават показания, каквито, че те никога не са ставали свидетели. Във въпросното разрешение има посочен член, по който се води досъдебното. Да, члена, сега не мога да го цитирам точно, от наказателния кодекс е проверката. Всъщност много е важно да отбележа, за мен поне е важно, че проверките се извършват при мен в качеството ми на свидетел. Аз не съм обвиняем. Не сте привлечен за обвиняем. Не съм привлечен за обвиняем, аз съм свидетел и в тази връзка се извършват тези процесуално-следствени действия. Това е във връзка с евентуални злоупотреби с евросредства. Да. Така или иначе, на въпросите ми към представляващите Главна дирекция полиция, кои са документите, които търсят, за да ми кажа къде да ги намерят, тъй като естествено в имотите на бабите ми няма как да има служебни документи на НЕК ЮНЕСКО, което се потвърждава и от факта, че от 7-те имота всъщност няма нито едно листче, което да бъде иззето. Моята оценка е малко по-различна, но фактологично това се случи на 10 декември. Важно, мисля, че е да отбележа, че в същия ден беше арестуван също така Лъчезар, шофьора на Асен Василев. Беше смъкнат имунитета той си го беше подал на Кирил Петков. Аз бях част от ръководството на Тоест има някаква връзка с акциите, които са предприети спрямо ППДБ? Хора, свързани с... Или е чисто съвпадение, че в един и същи ден Главна дирекция полиция нахлува с 20 души в къща и нищо не изземва. Всичко се случва под формата на неотложност. Каквато неотложност в крайна сметка очевадно не съществува, защото няма нищо иззето. Отделно аз съм оказал пълно съдействие, не само в този ден, а по предварителната проверка Главна дирекция полиция разполага с абсолютно всички документи, които е поискала. Имало е човек с камера. Той снима ли нещо? Имаше човек с камера. Не снима. Явно нямаше какво да засниме, но имаше подготвен човек с камера. Тези действия от кого според вас са разпоредени, като изключен формално, че разпорежданията идват от представители на прокуратура и на съответните разследващи? Всъщност да кажа, че разрешението поне за дома на баба ми тук е от началото на месец ноември, от 8 ноември. Аз не знам по какви причини чак сега се случва. Или е голямо съвпадение това, че се атакуват представители на Продължаваме промяната в един и същи ден от един и същи орган на Министерството на вътрешните работи. Но аз за себе си поне имам своето логично обяснение. Няколко месеца преди това, в началото на месец септември, бях потърсен от мой познат бизнесмен, който от нашата среща всъщност разбрах, че работи с Движението за права и свободи ново начало. Той направи опит да ме привлече към тях, да заема определена позиция срещу определени други неща, които бих предпочел да запазя за себе си, както и неговото. На местно ниво? На местно ниво, на регионално ниво по-скоро, на областно ниво и на ниво община Тутракан. Моята оценка за това, което се случи, е, че това е предупредителен залп към всеки, който се бори за честни избори, тъй като нашите, фронтове с Движението за права и свободи са както в община Тутракан, така и в община Главиница, за които аз отговарям. И назначаваме членове на секционни комисии, които не допускат да се случва това, което някои хора искат да се случва. Сега да уточним, че имало отправено предложение, но вие сте отказали. Аз отказах категорично да оглавите евентуално на областно ниво, на общинско ниво ДПС ново начало на Делян Пеевски. Да. И вие сте отказал и след време се случват тези неща по някакво странно съвпадение. В същия, извинявам се, че прекъсвам, в същия разговор, в който се случиха тези предложения към мен, те бяха доста изкушаващи, да ги нарека, ми беше подсказано,
че те са наясно, че има такава проверка от началото на годината и че едва ли не, нали, някой ще се погрижи, че там всичко е ясно, че е скълъпено и то е по сигнал на физическо лице, т.е. не е институционално. Което всъщност аз го разчитам като тоест, сигнал. Човека по време на разговора даде ли индикации, че знае за... Да. Каза ли нещо във връзка с тези сигнали и клевети и проверки, които вече сте били викани в началото на 2024 за сведения в Главна дирекция Национална полиция, нали така? Да, точно така. По повод този сигнал. Точно така, да. Той ми каза, Какво каза? Че те са наясно с това, че има такъв сигнал срещу мене, че са наясно, че това е абсолютно безобидно и че те ще се погрижат. Тоест човека на Делян Пеевски каза, че ще се погрижат тези проблеми да бъдат решени. Да нямат развитие. Тоест, но при условие, че приемете предложението да оглавите Движението за права и свободи за община Тутракан. Или имаше алтернативно предложение, също така ми беше подсказано какви са облагите, ако приема позицията и областен координатор. Отказах и двете предложения, естествено, и 2 месеца по-късно това се случи, което се случи. Този проект всъщност имате ли някакви огризения, че има някакви нарушения? Всъщност този европроект за какво се отнася? Този европроект, той е приключен. Той е отчетен. Още юни месец тази година бяха последните финални събития. НЕК ЮНЕСКО фактически дейностите, които е трябва да изпълнява последно са 2023 година, 2024 година няма никакви дейности. Проектът е отчетен пред Националната агенция и той е приключен. Да. Нямам абсолютно никакви огризения, затова и от всички протоколи, които получих, и самите следователи, не знае точната им позиция, видяха, че оказах пълно съдействие. Всъщност за доста голяма част от действията, които те предприемаха, бяха далеч от законни. Например, преглеждането на лаптопите моите, на брат ми, но оказах пълно съдействие, защото нямам притеснение, нямам огризения на съвестта. Дори да има някакви нарушения в самия те са търсили документи някакви, но са получили от вас са получили достъп до ваша техника, до компютри, лаптопа. Да, пожелаха. Предоставихте. В крайна сметка от протоколите, нали, от това претърсване и изземвания, намериха ли нещо? Не. Категорично нищо не са намерили и са си отишли? Категорично нищо не беше намерено от всички обекти и отидоха си. И каква мислите, че е била целта на цялото това мероприятие? Според мен няколко са целите, които са преследвани. Първата е... Освен отмъщение за отказа. Евентуално, ако всъщност нали, е тази... Ако това е действащия мотив, това е, разбира се, мое съмнение. Според мен това е първата цел, но по-главната е сплашване, тъй като ето от 10 декември до сега ние сме малко област Силистра, община Тутракан е още по-малка, въпреки всичко. Дори политическите ми противници не смеят да изразят някаква теза, дори да ме нападнат. По отношение на тези действия, които са станали вече достояние като информация на доста хора, предполагам. Нямаше как да не станат още същия ден, тъй като пред всички имоти беше разположена полицейска кола преди да започне процеса по претърсване. Тоест имаше действия, които целяха театрално да бъде показано, че ще се случи нещо. Тоест очаквайте, нали, като трейлър. Но пушката не гръмна в края на действието. Засече им пушката. Добре. И в крайна сметка преди 4-5 дни беше сесията на Общинския съвет на Тутракан. Там някой коментира ли? Пита ли? Абсолютно никой не смее да повдигне въпроса. Страха дори сред моите политически опоненти е много голям. Сред вашите политически партньори има ли страх? Защото предполагам сте уведомили политическите партньори, към които принадлежахте, поне когато са били извършвани тези действия на 10-ти, сте били част от ППДБ.
Да, към него момент аз бях временен председател общински за община Тутракан и за община Главиница. И в тази връзка съм участвал и като основно упълномощено лице, което управляваше процесите пред изборната кампания последните 2 години. Те са уведомени? Те бяха уведомени още в момента на събитията. Кой конкретно? Богомил? И народни представители. Богомил Петков и други народни представители и ръководството главното на партията. Не са излизали с позиция публична. Абсолютно. Не е известно, поне на национално и местно ниво, и в парламента не са излизали. Не. В същото време ДПС на Ахмед Доган излязоха наскоро с позиция за настъпили репресии спрямо техни членове по долу-горе сходен начин, пак с уволнения, с неща, които всъщност, ако това е една от целите за надмощие на ДПС ново начало, какво планирате като цяло? Ако сте разговаряли с човека на ДПС ново начало, който ви е предложил? Аз не знам дали го планират все още, но това, което на мен беше споделено като предложение персонално към мен, беше, че ще ми бъдат предоставени всички необходими ресурси, за да сваля кмета на община Тутракан, и че те искат в мое лице да видят следващия кмет на община Тутракан, излъчен от тях. Mm-hmm. Това е едно от предложенията. Дали е реалистично? Смятате ли, че може да стане в обозримо бъдеще, защото той беше избран наскоро? Да, тук ставаше въпрос абсолютно за предсрочни местни избори. Вижте, аз следя много добре ситуацията. Mm-hmm. И на всичко отгоре сте противници, доколкото имам впечатление, сте опозиция в местния парламент. Ние сме единствената опозиция в Общинския съвет и опозиция на ръководството на общината, но няма как да приема подобен тип предложение, което ще създаде зависимост персонално към мен от тези хора. Това е абсурдно. Отделно аз никога не съм се стремял да действам с силови методи. Напротив, когато съм заемал позиция срещу дадено конкретно управленско решение, тя е била винаги публична. Той сподели ли човека евентуално как може да бъде свален? Компромат или нещо? Да, бяха ми казани няколко от нещата. Аз ги проверих поне една част от тях. Те се оказаха фактически действителни като събития. Някакви компромати, нещо... Не ставаше дума за компромати, ставаше дума за... Извинявам се, треперя, защото е доста студено тук. Вие може да го потвърдите в момента. Не за компромати, ставаше дума за методи, по които се контролират хората, чрез досъдебни производства, чрез дела. Mm-hmm. Например, в община Тутракан от една година в общинската администрация сякаш постоянно се е настанила Сметна палата. Mm-hmm. Те са тук от пролетта. Mm-hmm. Например, ето това е едно от събитията. Наскоро се оплака и кметът на Дулово, че с някой по същия начин е водил разговор спрямо нея, и е предупредил да внимава какво подписва. Това бяха изявленията на Нефки Мустафа, кмета на Дулово. Госпожа Мустафа, аз се познавам лично с нея, знам каква е нейната позиция, знам, че всъщност, вижте, ако погледнем извън субективното, че аз съм пряк участник в тези събития, ако се погледне по-високо върху тези събития, те гонят конкретни цели. Mm-hmm. Първо, трябва да се определи регионално, че тези неща се случват регионално в определени области, административни области, като по случайност или не, във всички тези области хората, които стават част от системата и биват мачкани от нея, са области, в които Ахмед Доган и неговата партия или коалиция там е по-силна от ДПС ново начало. Спрямо тези хора и в тези области се упражнява определен натиск да се променят нещата, т.е. не случайно господин Пеевски постоянно в риториката си във всички медийни участия той казва, стига с тая уйдурма тук, дайте, перефразираме естествено, дайте да ходим на избори. Сега бих искал да предупредя специално ППДБ, които всъщност още не са излезли с изявления или аз преди 3 дни напуснах позицията на временен председател
за общината Тракан и Главиница, макар че те споделят в личните ми разговори с представители на ръководството и с народни представители. Те споделят съпричастност, но практически партията и коалицията е замръзнала. Включително с опита да... Кое може да е обяснение? Страх? Допускам. Много неща бих могъл да допусна, но за мен важното е, че бих искал да предупредя представителите на Демократична България, специално които в момента водят разговори с ГЕРБ за правителство. Още май месец, когато съм участвал в различни форуми, предупреждавах, че след като Пеевски се разправи с хората на Доган, което официално стана края на юли, началото на юли, но фактически още от началото на годината, ако се сещате март или април месец, Доган поиска оставката на Пеевски. Така че имаше доста. Още от тогава беше започнала саморазправата с хората лоялни на Доган. В онзи момент аз предупредих нашето ръководство, че когато приключат с тях, следващите сме ние. И е хубаво да се търси възможност за противодействие общо. Съединението прави силата, не е просто израза, в него се крие определена мъдрост. Тогава беше пренебрегнато, бих казал, това мнение. Впоследствие се оказа, че се търсят такъв подход, но фактически това не се случва. Няма обединение, напротив, акта и към мен, и към други хора се стреми именно да оплаши представителите, овластените хора в тези области, да са наясно, че не трябва да се съпротивляват на процесите, които предстоят. Предупреждавам Демократична България и тяхното ръководство, че с това, което правят, всъщност дават възможност. Аз не вярвам, че има правителство за повече от 2-3 месеца, пока ли за пълен мандат. Но те дават възможност Делян Пеевски да изгради структури, Движението за права и свободи ново начало, да изгради структури и да се позиционира в областите, в които в момента са лоялни на Доган. Това се случва, виждате, всички жители на област Силистра. Виждаме, че хора на Доган сменят лагера си. И те необяснимо го сменят. Имаше кандидат за народен представител представляващ Доган, който по време на кампанията стана областен координатор на Движението за права и свободи ново начало. Без логично обяснение. Как един човек не заспива с една мисъл, че принадлежи към една общност и се събужда, че принадлежи към друга общност. Това е абсурдно. Без да има някакво въздействие оказано върху него. Това е пълен абсурд за мен. Демократична България дава в момента възможност, чрез разговорите с ГЕРБ, хората на Доган, на Пеевски, да изградят структури. В община Тутракан те имат човек, който отговаря дори за село Антимово. Само да кажа, че в село Антимово има изградена структура в Тутракан. Има избран нов общински председател. Това се случва последните няколко седмици. Има назначен координатор за всяко едно от населените места, включително за село Антимово, в което живеят 6 човека. Но, използвайки тези разговори на национално ниво за коалиция, всъщност той се подготвя за парламентарни избори. И аз съм сигурен, че ГЕРБ предсрочни парламентарни избори. И аз съм сигурен, че ГЕРБ заблуждава Демократична България, давайки му време да се подготви достатъчно добре организационно и да пробие в тези области. В крайна сметка, конкретно за тези действия, които бяха и проверки, които вървят във връзка с този проект, как смятате, че ще завърши всичко? След като нямаше шумотевица, повод за шумотевица. Първо, аз нямам притеснения за проект. Че не сте злоупотребили с европейски средства. Всъщност това е проект за дигитализация на амфори. Антични амфори, за изследване контент и химичен анализ на амфори, създаването на дигитална база данни. Аз не мисля, че това е толкова важно, тъй като това е основанието. Тоест, те използват стар донос на лице, което не е получило това, което е искал от проекта като финансиране. Тоест, тук никой не ви е избавил от проблемите, но някой се опитал да направи нови проблеми. Нещо повече, аз с готовност съдействам на органите, защото нямам какво да ме притеснява. Оказвам съдействието, защото когато всичко приключи,
А то рано или късно ще приключи? По този проект всъщност е участвало НЕК ЮНЕСКО. Да, аз в качеството си на председател на един от партньорите, нали? Не говоря част персонално. И той е било партньор с други институции. Други 5 организации. Да. Международни. Да, международни, да. Да, това е проект, който е приключил, пак казвам. Той е с приет отчет и база данни е публична. Тя може вече се използва от университети в България. Унибит я използва още няколко университети. Сега, някакви ответни действия от ваша страна, освен това, че решихте да дадете публично пред медиите, въпреки че вашите политически партньори не дадоха такава. Това беше и причината да заявя, че напускам позиция. Оставам член на Продължаваме промяната, но първото действие, което предприех, е да напусна тази позиция, защото не виждам смисъл от това да участвам в организация, заради която според мен ще кажа, че това е един от мотивите да бъда мачкан. Казвам го, нали, естествено в преносния смисъл. Същевременно да не получа, аз от ръководството поисках едно. Да ми кажат какво е необходимо да предприема в тези действия с ясното съзнание, че нямам от какво да се притеснявам. 10 дни не бяха достатъчно на ръководството да ми каже, дай пресконференция, отговори публично, публикувай или каквото и да е. Нищо от това не се случи, за това толкова дълго време. И аз мълчах, очаквайки все пак като част от една по-голяма общност социална, да получа указания как да спрямо органите, действията на органите? Спрямо действията на органите предпочитам да не коментирам какво ще предприема, защото не мисля, че ще бъде в мой интерес. Добре, да очакваме тогава продължение по темата, след като вече се даде някаква публичност през новата година. Да пожелаем весели празници. Весели празници.